38 000 турски избиратели зад граница са гласували в първия ден на вота за референдума за конституционната реформа, която може да превърне Турция в президентска република. На територията на Турция референдумът е насрочен за 16 април. Според турският избирателен закон, гласуването на турските граждани, живеещи зад граница, започна на 27 март в секциите, които са разкрити на граничните пунктове, летищата и пристанищата, а също и в дипломатическите представителства на страната в Германия, Австрия, Белгия, Франция, Дания и Швейцария. съобщават за рекорден интерес на гласоподавателите зад граница в първия ден. Три пъти повече в сравнение с последните парламентарни избори на 1 ноември 2015 година, когато в първия ден бяха гласували около 10 000 души. По данни на Турската висша избирателна комисия, турските избиратели зад граница са общо около 3 милиона. Това, което видях в Германия и Холандия, забраняват неща, които не би трябвало да забраняват. Има неща като човешки права, които трябва да се уважават и зачитат от двете държави. Трябва да се успокоят нещата и да се постъпва правилно. Избирателни секции са открити в дипломатическите представителства в 57 страни и на 31 гранични пункта на Турция, включително с България. В дипломатическите представителства на Турция в София, Пловдив и Бургас графикът предвижда гласуването да се проведе на 7, 8 и 9 април. Около 8000 турски избиратели са регистрирани в България. Право на глас имат всички етнически турци с двойно гражданство, но те трябва да са подали предварително заявления, както и турските граждани, които пребивават в България.